Днес ще ви говоря за една от любимите ми картини, която ми е любима не само заради странната си визия, но и заради историята около нея. Имаме мистика, имаме демони, има много теории около нея и сега ще ви разкажа и за тях. Хенри Фюсли рисува Кошмарът през 1781 и картината много бързо става хит и започва да се разпространява като гравюра, като принт и въобще тогавашните начини за разпространение. В картината виждаме на преден план осветена, полегнала жена и след това окото ни започва да се премества и във фона. Виждаме един черен кон, който се подава от завесите, все едно чака нещо. Върху гърдите на жената виждаме някакъв гремлин, който е поседнал отгоре. След това червените завеси, много театрално така, навсякъде. И това, което я забелязах, е една масичка с неидентифицирани контейнерчета. Има много спекулации относно картината, създаването и какво точно се случва в нея. Никоя естествено не е потвърдена, но пък ще ги разгледаме, защото са наистина доста интересни. Едната теория е, че жената от картината всъщност е базирана на истински човек, на жена на име Ана, в която Хенри е бил влюбен, но пък Ана се омъжва за друг, било то по любов или заради финансови причини, любовта на Хенри остава несподелена. И така тази картина може да е все едно някакъв начин за художника да се изкара тия чувства, тая несподелена любов, да го изрази и да го направи проблем и за околните, и не само за него. Друго интересно нещо около персоната на художника е, че той, както и доста от романтиците от 18 век, са имали много голям интерес към свръхестественото. И не само към свръхестественото, ами към въображението и това изследване на по-тъмните емоции и необяснимото. Често са черпили вдъхновение от фолклор, митове, дори сънища. Черният кон в фона често бива интерпретиран като поличба за смърт или просто за нещо доста лошо. Има култури и вярвания, в които кон води душите към подземния свят. И коня тук, подавайки се между завесите, така изглежда все едно чака. И добавя малко екстра дарк в картината. И сега да преминем и към поне според мен, интересния елемент от картината. Съществото върху гърдите на жената. Доста теории има, че това е инкуб. Инкуба е демон, който се появява през нощта и носи кошмари, прави други неща. И да, като цяло в митологията за инкуба е, че той се настанява върху гърдите. Както знаем, в миналото хората са си обяснявали необясними за времето неща с създания, с разни вълшебни създания. Както знаем в българската митология, с халите се обяснявали бури, с други създания, други неща. Така и с инкуба хората са си обяснявали явлението сънна парализа. Затова и тази картина е толкова асоциирана с сънната парализа. Накратко да ви обясня какво е това. Много опростено. Това е едно състояние, което често се обяснява с стрес, недоспиване, така редовно. Когато вече тръгваш да се събуждаш и се събудил, но мозъкът ти все още си мисли, че спиш. Отваряш си очите, виждаш всичко наоколо в стаята, но понеже мозъкът ти все още си мисли, че спиш, ти не можеш да мръднеш. И съответно, понеже си в така между съня и будността, може да почнеш и да виждаш някакви неща. Все едно да сънуваш с отворени очи.
най-често хората виждат или някакъв силует неясен, тъмен силует надвиснал над тях, или още по-интересното е, че много хора виждат някакъв тип създание, което изглежда като съществото от картината на Хенри. Дори и хора до ден днешен в разни проучвания и изследвания се докладва, че виждат създание, което изглежда по този начин. В българската митология също имаме такава фигура, нарича се Мора или Мара, която пак идва през нощта, затиска гърдите. Понеже в сънната парализа правих да спомена, че хората усещат и такъв натиск в гърдите, затова и създанието се илюстрира по този начин. Мората или Марата също, горе-долу същото нещо, но тя понякога в някои поверия е като жена, която идва през прозореца или просто се появява в къщата, или първо е красива, след това се превръща в някаква страховита версия на себе си. Други пак славянски вярвания описват малко по-страшна или дори някаква космата. Просто знаете как в различните региони едни и същи персонажи и герои могат да варират, но да, и в нашата митология имаме такъв герой. Също така, ако се замислите, нали, създанието, то е наречено Мора, Мара, и в самата дума кошмар, втората сричка е Мар, като Мара. Това също според мен е така доста интересен факт. Ако погледнем и към масичката с контейнерчета, така не можем да разберем точно какво е, но има, така го наречем, слухове, че Хенри Фюсли е експериментирал с опиати и разни други такива вещества, за да постига разни странни състояния на ума, да се докарва сам до някакви необясними за него състояния, за да може да преживява неща близки до свръхестественото или до неща, които той е вярвал, че са свръхестествени. Това е непотвърдено, но има анализи, в които се смята, че контейнерчета на масата са неща, свързани с употребата на опиати и вещества. И сега, знаейки малко повече за символиката и персонажите в картината, е малко крипи да мислим за жената като истински човек, като Ана. Теорията, че това е Ана, е до някъде по-сериозно приета, тъй като на гърба на картината е имало друга картина, която е била портрет на Ана. И все едно това е като някакъв, не знам, като някакъв обрат на чувствата му, като първо и рисува портрет. Нали, това е жената, в която съм влюбен. И след това тя се омъжва за друг и обръщаме на 180 градуса и е тая сцена. И нали не съм психолог, нито психиатър, нито нищо, но малко, да. Мъже, какво да ви кажа. И да, до някъде това може да е някакво, не знам, отмъщение или някакво изследване на най-тъмните ти чувства или желания. Или... Но да, просто сигурно има още доста други неща в тая картина, които аз не съм могла да забележа или анализирам или да прочета за тях, но основните две интриги, поне за мен, най-интересни са това. Дали това е Ана, дали просто е така, ако ме съмнява. И другото е за цялата тема за сънната парализа. Понеже още повече факта, че много хора, които до ден днешен изпитват това състояние и че виждат такова създание, много подобно на това от картината. Също нещо интересно е светлината. Дори и сега, като виждате картината на без фокус зад мене, виждаме как жената, виждаме как жената е изключително светла,
и набиващи се на очи, докато всичко останало стои в един мрак, което е изключително драматично осветление. Напомня малко на мастера на светлината Караваджио, на който Фусели е бил също фен. И просто всичко е много драматично, много театрално, все едно гледаме някаква постановка. Дори и съществото, то гледа право в тебе. И на тази картина ми грабна интереса с историята си още отдавна, когато бях студентка и всички тези неща ги разглеждахме като анализи в университета, но самия факт, че съм ги запомнила да ви ги разкажа днес, значи, че наистина това ме е впечатлило по някакъв начин и затова реших да го споделя и с вас. Надявам се и на вас да ви е било интересно и продължавам да си мисля за разни други такива неща, които са ми останали в съзнанието и които бих искала да споделя тук с вас.